Здравейте, приятели! Между другото, в обедната почивка, вместо да си почувам, правя пратки. Сещате се тия пратки какви са? На господин Бойко Борисов и неговата кралица Урсула, шефката на мафията в Европейския съюз. Докато пращам пратките, едновременно ще вляза в един център тук така в Германия. Има всякакви магазини, хранителни. Ще се насоча към хранителните магазини и ще пробвам да намеря 3 продукта, които ще ги кача, и вие всички да ми кажете, когато се завърна със семейството си в България, на каква цена бих купил тези продукти. Лек и спокоен ден на всички. Аз отивам да разпращам господин Бойко, обърках даже входа, докато правя видеото, и Урсула, и кашон има отдолу, и отгоре тук трябва да купя сега някакъв кашон. И така, айде, лек ден! Така, ето, 8 парчета Кнопърс. 1,49. Сега ще кажете на промоция. Ми хубаво ли на промоция? Значи в България има такива промоции сигурно. Така, това е първият продукт. Втори продукт. 1 кг салам, яквурст. Това наподобава на едно времешната камче, или беше хамбургски, или кой тук надето има вкус леко начесан. 4,79. Тук не е промоция. Има на много места го има на тая цена. Нищо са сложили червен етикет. Да, примерно 1 кг, 10 лева. Подобен салам. Колко пари ще си го купувам в България. Има още един продукт, който аз много обичам и ползвам за готвене. Това е масалце с чесън. 95 цента. За колко пари ще мога да си го купя в България? Айде да вкараме един омекотител. Един омекотител на Ленор, 59 пранета. Литър. Как са го изчислили? Литър 239. Да, вместо литър и 300 да го направят, няма значение. Големия Ленор. Има и по-малък, който е на 2,35. Тук големия, той ме интересува, на 3,45 евро. Значи в България трябва да е към 6-7 лева сигурно. Нали? Тук има някакъв Ариел. 2 литра и половина е. И днеска е на цена 9,99. Значи в България трябва да е 20 лева. Абе, колко пари струва в България едно кенче оригинална кола? Тук е 99 цента, няма промоция, няма нищо. Значи в България трябва да е 2 лева. И по принцип правя грешка с това, че обръщам парите. Нали сме в Европейския съюз, тук така единица 99, няма и една единица, значи в България трябва да е толкова. Както и да е, смятайте ги както си искате. Най-хубавото нещо е, че като излизам от хранителния магазин, имаше един магазин за обувки. Аз си мислех да си купувам маратонки, защото нещо взеха да издават багажа. И те ми се набиха в очите. Маратонки богати, червени, летни, шити. 14,99 плюс торбичка за 20 цента. Ето. Шити. Не знам. 46 номер. Трудно се намират така да ми паснат обувки, които и да ми харесат. 14,99.